Ние сме 4 в 3, ние сме момчета. Момчета, ние сме 4 в 3, нали осъзнаваш? Да, осъзнавам и ще загубим. Ем, приемам и загубата. Ако са дефалтки като Владо, може ли спечелим? Да, ето. Е, май за... Гранието му ще ремър там. Има рифт гол. Аааа, взема рифт гол. Момченца, аз взема рифт гола. Взема, аз взема той. Чак му трябва. Аре, whatever. Някой ракет за него. Ето ракет. Ай, взема момчета. Whatever, печели. Аааа, файт! Файтвата! Момчета! Чиш? Файт. Не се знае ли, мол? Не се знае. 6 човека. 3 в 3. 3 в 3. За сега сме 3 в 3. Много не е Фейсбук. Извън зоната са, дайте да ги фаним. Ние сме 2 в 3, момчета 2 в 3 сме. Чакаме ги зоната да дойде. Чакаме просто зоната да ги фаним. Аз варя гранито, че трябва да убия хора с тим. Виждам го. Нали? О, не! Ма ти и тебе удряват! Уцелен? Единя няма вече живот, единя. Аз го стрелям. Липай, липай. Айде, момчета! Браво, бе! Айде, бе! Аз съм стъркила, момчета. Айде.